Ako dala
15 9. Podrugu nema spasiti. Bravo Pavle!
Svaka čast. Nema vremena, dobro je.
малко па да мушнем и видеоключа. Да бушнем само тук някъде. Почни да хвариш малко. Малко се гледа, да се слуша. Супер. Теглиш в някото по-или? Нас тук бутува.
Какой-то в городе. Как вот это? Может длинный голод, но нет.
Някъде? Трябва да се живо има, се викам, работи добре. Facebook, ама на моя канал. Другите са диня някой да направи. Ама другите са има на YouTube, ти си ги намери. За 15 минути, знаете. Да, я да сега двената ли? Да, има. Да. Бърго иде сега.
Evo ti skoči, ne? Skoči me, skakaj tamo.